Viš na sam. Качваме ли? Не знам. Не сме на лайф, нали? Не знам. Някой го познава. Ами го правите, ма баба! Кого правите, ма? Гледаме хастери. Послушваме се. Хастери! Глушат! Айде правим ба! Ба! Чекай да ти го покажем. Не беше казал да стои по-назва. Бабино! Чекай да си изтръкам камерата. Опа, не мога. Хубаво е. Нещо ми става с камерата. Как си ти? Добра ли си? Аз съм добре. Всъщност не съм много добре, ма. За какво? Защото ние сме луди. И се опитвам да си стоим камерата. Дой седи тука да си поговорим малко. Опитвам се да си изчистим камерата, защото я замътах. Абе, няма проблем, няма проблем. Виждаш се хубаво. Какво? Седи тука да си говориме. На колко години си? На 21. А, много ми е приятно. Аз съм на 20. Как се казваш? Бошка. Влошка. Не, Бошка. Бошка. От Божидара. А, от кой град сте от България? Монтана. А? Монтана. Бошка. Монтана. Бошка, слушаш ли ме? Да. Хубаво ли ти е? Хубаво ми става, какво изли! Не, опитвам те тебе, дали ти е хубаво? Да. Е, добре, сега ще продължавам да те сексам, да те ебавам. Няма такова бъде... нещо. Еми да ти бъде още по-хубава, бе, човек. Аз съм почти омъжена. Еми не ли ти кажеш, че ти е хубаво сега, какво да правим? Аз още си така, ти кажеш, че ти е по-хубаво. Ти кажеш, че ти е хубаво, какво да правим сега? Трудно. Не, мога да това ми иска да му кажа да си бъде ли? На колко години си ти другата? 21. А, 21. Си издувам носа пред камерата. Знам, че не ми дочи. Та път тази носа пред камерата. Айде, играйте, чучък! Я не мога да си въртим газа. Айде, върти, айде завърти си газенцето, айде. Аз не мога, не умам. Я да ме пица и падна на земята, виж. Айде ма, завърти газенцето, айде! Благодаря на Инга, ще ми направиха пица, а Монтана, България. Айде бре, завърти газенцето! Е, сега, чакай. Малко има и то, гледай. Глушат са ми го.